best music. All the hits. All the hits. This is Radio Impulse. Бургас 15, Ахтопол 13. Температурата в момента, това са от данните за Варна, 16 градуса, атмосферното налягане 1011 хектопаскала. Налягането е по-ниско от средното за месеца, до края на деня ще се колебае. Относителната влажност 71%. За времето днес. Днес облачността над страната ще е значителна, преди обяд с разкъсвания на североизточните райони. На места в западната половина от страната ще превали слаб дъжд. Ще духа умерен до силен вятър от юг и юго-исток. Дневните температури ще останат високи, максималните ще бъдат от 24-26 градуса в западните, до 30-32 градуса на места в източните райони. В София около 25 градуса. Чухте прогнозата за времето от Националния институт по метеорология и хидрология. Da, deci probabil că ne putem gândi la următorul pas de relaxare, depinde care este el. Iar următorul pas de relaxare ar fi deschiderea molurilor. Трябва да знаем. Има герои, които трябва да помним. Има истини, които трябва да научим. Има неща, които ни правят българи. Гледайте Операция История с Росен Петров. Всяка неделя, 16.30 по България On Air. Боец БГ. Единственото предаване за бойни спортове и изкуства. Всяка неделя, 19 часа по България On Air. Antiraciste aux États-Unis, vous êtes nombreux à réagir à la mort de George Floyd, étouffé sous le genou d'un policier blanc. Cela fait maintenant 10 jours que des...
Радио Веселина. Най-добрият микс от песни. Vous disiez au standard soutenir les manifestations sur place. Oui, monsieur Rouen, les manifestations sur place, je vais commencer par vous dire que je vais vous dire ça. Винаги най-добрата музика. Радио Фокус. Най-вярната и най-точната информация за всичко, което ви интересува по всяко време. Чети Фокус. Слушай Фокус. Националният информационен лидер. Работиш обаче да си сред природата. Аз лично безброй пъти съм си представил, ако просто мога, тъй като нали, много често работя на компютър, стоя по цял ден. Дали някак просто е така да съм в гората и да си работя както съм в гората. Нали, колко яко би било това. Според мен има някакъв изглед за това да не продължават да запустяват нали, тези места, но времето ще покаже, предполагам. Hey, we will sing to you about Mr. Tembo and what he's going through. Și care răspândește prin noi în orice loc mireasma cunoștinței Lui. În adevăr, noi suntem înaintea Lui Dumnezeu o mireasma Lui Hristos printre cei care sunt pe calea mântuirii. Новите български хитове и златните български песни. Това е БГ Радио. Нищо, че греша, ще си замълча.
Радио Вероника. Ритъмът на сърцето. Дали е във връзка с водения сексуален начин на живот, дали е във връзка с съпътваща друга патология, най-често конкременти или тумори или друго. Recomandă să folosiți plățile cu cardul bancar, plățile online, serviciile de internet banking. Accesați pagina www.horizont.ro. Национално радио. Строежът на плажа в местността Алепу няма да продължи, а АЕЦ Белене ще бъде построена, заяви в интервю за българската национална телевизия премиерът Бойко Борисов. Хиляди се очаква да излязат отново по улиците на Вашингтон на протест срещу полицейското насилие. Спад на безработицата и отърсване на американската икономика от кризата с COVID-19 обяви президентът Доналд Тръмп. Днес е Черешова задушница, ден за възпоменаване на душите на починалите. Останете с подробностите.
hasta la mañana. Me gusta la dominicana. Tiene la vena. Roviar, astfel că pentru Valea Prahovei și litoral, CFR Călători a decis să introducă mai multe vagoane, 160 în total, cu aproximativ 12.000 de locuri. Compania de căi ferate le recomandă pasagerilor să nu aleagă doar trenurile de la orele de vârf. În acest weekend sunt așteptate în jur de 10.000 de persoane pe litoral, spun reprezentanții firmelor din turism. Катализатор за демонстрациите бе смъртта на Джордж Флойд, невъоръжен афроамериканец, който загина по време на арест в Минеаполис. Междувременно в знак на солидарност с протестиращите, в петък Баузър преименува улица в близост до Белия дом, като я кръсти Black Lives Matter Plaza. Именно там, в следобните часове, в отсъствие на гвардейци и федерална полиция, стотици, сред които танцори и просто празнуващи хора, на фона на музика създадоха фестивална атмосфера. За новините от Вашингтон, Младен Петков. Дорул său să se hirotonească la Karlovic, la mitropolitul sârb Ștefan Stratimirović. Pozitere, taxe, chirii. În Bulgaria, impozitul local este la jumătate față de anul trecut. În Grecia, toți la plajă și șezlongul sunt gratuite. Sunt foarte multe taxe de impozit de profit în Grecia s-a dus la jumătate. Deci, cred că este nevoie de un studiu de partea statului, nu pentru noi. Fiecărui tip de activitate. Avem în vedere și acest lucru, să deschidem modurile, să deschidem alte activități. În penultimul act, ministrul tineretului și sportului Ionuț Stroie. Competițiile sportive care în acest moment pot începe în țara noastră sunt cele practicate în aer liber. Deci,